често казваме, на мен така ми е удобно. Или се казва, извършва се в неудобна поза. Да, обаче, всъщност, удобна и неудобна поза са едни субективни понятия и много често, когато ние сме правили едно нещо по един и същ начин, на нас ни е на пръв поглед удобно. Казваме, така ни е удобно, така ми е удобно, обаче след един час, ох, трябва, нали, я кръста, я врата, нещо не се чувстваме добре. Значи, няма как хем да ни е удобно, наистина, т.е. да е добра позата и след това да ни боли. Значи нещо някъде се къса, илюзорно ни е удобно. А всъщност нас ни интересува неутралната поза, правилната поза, тази, която ни натоварва какво? Стави, мускули, нерви, проблем, кръвоснабдяване, ако щете, колеги. Да видим, всъщност, какво означава да сме в неутрална поза? Неутралната поза е най-близко до естествената поза на тялото, когато имаме, как да кажем, докторки, геометрично ще го кажа, колеги, когато ставите са подредени в линията, в която мускулът е в оптималната си сила, т.е. не само оптимална, но максималната си сила. И ето тук на картинките. Само неутрални. Аз предпочитам да изричам позиции, може би, не знам. Неутралните пози на основните стави, в конкретния случай говорим един път за гръбнака, а след това за горни крайници. Сега ще ги разгледаме малко по-подробно.